Добър вечер, колеги, и добре дошли на поредния онлайн семинар, организиран от Просвета. Иска ми се първо да им благодаря за тази възможност и за поканата отправена да участвам като лектор на тази важна и интересна за мен тема, именно, както вече разбрахте от предварителната обява, днешната тема на днешния семинар ще бъде за добри практики за работа с деца билингви, или това са децата, които говорят едновременно на два езика, на официалния и на майчиния си език. В тази категория попадат децата от етническите малцинства. Искам и се преди това да извиня колежката от 162 училище, която по лични причини няма да може днес да участва, но ако има така определен интерес към темата, аз се надявам да има продължение и тя да има възможност да се включи в следващ семинар. Темата за интеграцията на деца билингви в България, колеги, не е нова. Далеч преди да започнат демократичните процеси в България, образователните институции и специалистите, съответни в тази област, са се опитвали да разрешават този въпрос и да се опитат да подобрят ситуацията на тези деца. Истина е обаче, че не винаги са предлагали успешни модели. Една от причината за такъв неуспех може би се дължи на това, че неправилно бяха формулирани, формулировките бяха неточни, а и самата терминология. Тези деца се наричаха деца на социално слаби семейства, деца с по-нисък статут, деца, които имат проблеми с изучаването на чийто език не е български. Някак си се избягваше от точния изказ, че това са деца с различен етнически происход. Деца, които имат различна култура. А не може с едни и същи мерки да се преодоляват икономически и културни различия. Така че, когато след демократичните промени започват да се говорят нещата с истинските им имена, започва да се говори вече за ученици, които не са от български происход, които са родени в България, но имат различен език от българския, различни традиции, различни обичаи, различна ценностна система. В резултат на което през 2005 година се създава Център за работа с етническите малцинства. Искам тук да подчертая, че неправителственият сектор имат така основен принос в това отношение. Правозащитните организации и неправителствени организации, които са работили по проекти за съхраняване на културната идентичност и за развиване на майчините езици, поставиха на дневен ред проблема на тези деца. И именно за това се появи Центъра за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства. Както вече казах, 2005 година, тази година той прави 10 години от неговото създаване и 9 години от стартирането на дейността му. Аз започнах работа в този център от самото създаване и продължавам да работя там като главен експерт в центъра. Освен това, аз самата принадлежа на така една от големите етнически групи в България, ромската. Преди да започна работа в центъра, съм била учителка в Кюстендил, в ромското училище. Последните 5 години негов директор,
По-късно започнах работа в Министерство на образованието, където подготвях учебните програми по майчин ромски език и вече 10-та година съм в Центъра за образователна интеграция. В нашия център се финансират проекти на образователни институции, като детски градини, училища и общини, които да решават конкретни проблеми на тези деца. Било с усвояването на материала, било с тяхната интеграция, с тяхната социализация в училището. Разбира се, имаме и успешни, и не до там успешни проекти, но днес аз ще се спра наистина на добрите практики, които се случват на места. Аз отличен опит мога да споделя по време на мониторирането на нашите проекти. Аз обикалям из страната и така срещаме се, разговаряме с директорите на училища, с колегите, с учителите, с родителите на такива деца и знаем, че на места се случват изключително добри практики, добри модели се създават за интеграция, за повишаване на качеството на образованието на тези деца, но за съжаление те не са толкова популярни. Ето за това на нашия сайт се появи такава рубрика за добри практики за работа с такива деца. Много често колегите споделят, че под нашите проекти, когато канят медиите, за съжаление те не се отзовават винаги, някакси по-атрактивно е да се изнесе негативна информация или нещо отрицателно, но по-трудно се отразяват добрите, положителните примери. Самият факт, че държавата е създала такъв център, който функционира успешно 10 години, факта, че българското правителство е приело програма и национална стратегия за интегриране на ромите в България, показва, че държавата се ангажира сериозно с образованието на тези деца и една добра воля да се случват нещата в добра посока. За да не бъда голословна, ще спомена за два успешни проекта в това отношение, реализирани от центъра. А за повече информация вече споменах, може да влезете в електронната страница на нашия център и да видите за повече примери в това отношение. В първия проект, който заслужава внимание и по който имаме конкретни добри резултати, се случи в Дупница. Пряк бенефициент по проекта е самата община. Всъщност по този проект едно от училищата в Дупница, където има концентрация на ученици от ромски произход, в началния курс решиха да закупят електронна дъска, в резултат на което успеха на тези ученици се повиши след приключване на проекта с една единица по български език. Друг успешен проект, реализиран от центъра, това е проект, който е финансиран от Ромски образователен фонд за работа с родителите. Много често по-младите родители в тези семейства излизат напоследък в извън граница за търсене на възможност за подобряване на икономическото си положение и децата остават на вниманието на бабите, на дядовците, на лели, чичовци или така нареченото разширено голямо семейство в тези общности. По този проект ние се опитвахме още в насоките за кандидатстване да кажем на нашите кандидати, че трябва да заложат дейности, които да бъдат
ориентирани към привличане на родителската общност и включване на всички нива на проектното предложение, родители и успешни роми, които да мотивират ромските деца за учене. Много успешна практика се оказа поканването на по-възрастни и авторитетни родители в училищата в часовете да разказват пред децата за традиции и обичаи. Друга форма, също така много успешна, се оказа каненето на по-активни млади родители да участват в учителските настоятелства, за да могат да разказват в квартала какво се случва в училището, каква е програмата на училището, и да привлекат родителите като партньори в учебния процес на техните деца. Също така успешна практика в това отношение се оказа каненето на млади майки от ромски произход да придружават децата по време на екскурзии, съвместни дейности между родители, българи и роми, или българи и не българи. Така че нещата там, където се работи постоянно, системно, с желание, наистина се случват. Тази вечер ние сме поканили и подходящо училище, където има деца от ромски произход. Затова ще ви представя сега директора на 162-ро училище, господин Румен Андреев, който да разкаже повече за своето училище, за работата с родителите и за конкретни практики, добри при работа с деца билингви в тяхното училище. Заповядайте, господин Андреев. Добра вечер, уважаеми колеги. Добре дошли на този уебинар. Аз съм Румен Андреев, директор на 162-ро основно училище Отец Паисий, град София. Намира се в квартал Бутунец. За училището ще ви разкажа след малко, но не малко по-интересно от училището е начина, по който се стига до такова място. Аз също съм от ромски произход, родом съм от село Беглеш, Плевенско, и след малко ще ви представя едно изследване от по-голямата му част от Плевенския край по български език и литература, и в частност обучение на деца билингви, ограмотяването им. Но нека ви разкажа, вероятно за голямата аудитория е интересно, как се стига от ромската махала до директорския стол. Това е нелека задача, особено ако в къщи няма такава ценностна система и никой не уважава тази дума образование в такава степен, че да бъде повод за напредък на личността. Ще ви разкажа накратко. Аз, когато бях на 14 години, завърших основното си образование, избягах от вкъщи. Избягах, защото просто исках да уча. Много беше трудна тази задача, защото след това започнаха големите трудности, но завърших средното си образование в икономически техникум, и то с конкурс по математика се влиза там. След това, като по задължение, разбира се, завърших с отличие, защото тогава имаше стипендия за отличниците. И така, волю-неволю, трябва да имаш отличен успех, за да може да преживееш не само, но и да докажеш себе си
завършвайки нормално, аз завърших с пълен отличен тогава. След това вече дойде университета, който завърших отново с пълен отличен. Завършил съм в Великотърновски университет с специалност предучилищна и начална училищна педагогика. След това вече много години учителстване, не съм излизал от класната стая само 25 години. В момента съм на 50. Така че директорския пост е от 2 години. Не е толкова много време, за да се натрупа директорски опит, но въпреки това тези 2 години вече ми се струват като 20, защото работя в едно от нелеките училища в София. Да работиш в училище, в което така състава на децата е основно етнически, в 95,6% това е факт. И самото ограмотяване на децата е сложна задача. Някои идват почти не знаещи български език, други знаещи в известна степен, но всичко това е една безкрайно трудна задача и човек, който работи в такива условия, трябва да знае какво прави. Като влезне в клас, трябва да знае като как да ограмотява тези деца. Иначе няма да постигне абсолютно нищо. В крайна сметка, не са малко случаите, в които виждаме деца, които завършват, дали са от етнически произход, роми, турчета или дори българчета, виждаме, особено последните резултати от националното външно оценяване, колко двойки имаше по български език и литература. Ужасяващо много. Тук не става въпрос нито за циганчета, нито за турчета, нито за българчета, а въобще като цяло, което е много, много голям негатив за нас. Затова моето така призоваване към голямата част колеги е, когато влизат в клас, да знаят точно какво правят, да са подготвени, да са много надъхани, да са творчески надъхани, за да могат да постигнат конкретни резултати. Именно в тази посока ще ви представя една презентация «Развитие на словесно-творческите умения и езикова култура на учениците билингви», имам предвид роми конкретно, в четвърти клас, чрез създаване на писмен текст по творческа задача. Тази разработка е огромна. Тя е в 5 глави, но тук, понеже аудиторията е достатъчно широка, не бива да се така да се пренапряга този разговор между нас, макар и уеб. Трябва да има, да е по-конструктивен, затова ще ви представя по-стегнато това, което съм направил. Целта на това изследване е да се установят уменията на учениците роми от 4-ти клас за създаване на писмен творчески текст по аналог и без аналог, на приказка и разказ, като се изследват възможностите на обучението да осигурява и подпомага творчеството в познавателното и общо личностно развитие на децата билингви в края на началния образователен етап и на тази основа да предложи конкретни методически решения. Много е важно това да има конкретни методически решения, защото обучението на децата билингви изисква познания, особено големи познания по методика и не по-малко лингвистични. Затова ето и задачите на
това изследване, да се проследят и разкрият възможностите на учениците да създават писмен творчески текст и да се анализират текстовете по избрани критерии, като за целта изследваните ученици са в хомогенни паралелки, т.е. почти изцяло ромчета и в смесени паралелки, там където има роми, турчещи се роми, българчета и други, кой както се квалифицира и както иска да приеме, да се нарича. Аз не веднъж съм казвал, че не желая да ме наричат ром, а да ме наричат циганче, защото така ми е по-добре на душата. Някак това мисля, че по-ми приляга и на визията, и на моето самочувствие. Защото това, което съм постигнал лично, е си е мой личен принос. И не го омалуважавам. Ценя и собственото си самочувствие. Да се върне на изследването. Изследвани са ученици от четвърти класове и в повечето случаи това са от Плевенския край, като има и едно село от Велико Търновско, казва се Леденик. Изследваните ученици са така, в голямата си част говорят ромски език, български език владеят тези, които са в слети паралелки, смесени, имам предвид, не слети, а смесени. И така по-бързо владяват български език, затова ще ви представя и целите на изследването са оформени като контролни. Две контролни, две експериментални групи. Като изследователски методи, педагогическо наблюдение и педагогически експеримент, анализ също на писмените съчинения. Критериите за оценка са лингводидактичен подход и психолингвистичен подход, който се специално се изследва чрез формула, която изчислява резултатите на учениците. Обхвата на изследваните ученици е 68, а броя на написаните съчинения е 252. Така че, за да не отнемам с цифри това, което трябва да посоча, вие виждате на екрана, контролни, експериментални групи, брой ученици, процедура на изследването, използвани са приказка по аналог, приказка без аналог, разказ по аналог и разказ без аналог. Съответно, ще видите и резултатите от контролните групи. Може да погледнете, цифрите трябва да се доближават до 100, а виждате контролните групи, които са изследвани, че средният брой на думите, използвани в съчиненията, достигат до 46 в хомогенните паралелки, а в смесените паралелки вече нещата отиват в почти двойно, 86 брой думи. Експерименталните вече са в съвсем друг вид. Виждате среден брой думи на децата над 100, 117, 120. Какво следва от целият този експеримент?
Целта на всичко, което е направено, е да повиши качеството на образованието. Тоест, как да се стигне до това, да се ограмотят децата, след като видяхме, че те са с съвсем малък речников запас. И ето и количествени данни. Четвъртокласниците от контролни групи са силно развиващи се по степен освоеност на писмената реч и езикова култура. Експерименталните демонстрират много добра езикова култура и това го показват и лингвистичните конструкции в техните писмени работи. И така, всъщност, може би е по-добре да посоча това, което е като краен резултат, което е по-важно за всички ни. Аз ще премина набързо и през следващите слайдове, за да не ви лишавам от информацията, която би трябвало да бъде изчетена, но е много обширна. Ето ви едно обобщение. Обобщено може да се каже, че учениците от експерименталната група хомогенни и смесени и тези от смесената контролна паралелка показват отлични резултати по отношение на структурата на съчиненията. Повечето от половината ученици от контролната хомогенна паралелка обаче не са усвоили изискванията за структурно изграждане на съчинение повествование. Това проличава и в писмените работи на децата към днешния ден. Абсолютно същото. Защо се получава така? Защото учителите, които преподават на деца билингви, според мен задължително трябва да ги разбират. Какво ще рече това? Това ще рече, че имаме малко учители роми. Ей, това означава в прав текст. По какъв начин да го кажа, за да не засегна някого, просто трябва в класната стая да има образовани роми, които знаят езика, могат да контактуват с децата, които не познават българската реч до толкова, че не могат да се изразяват писменно. А знаете, че всичко в училището, в крайна сметка, като оценка, е писменния вид, писменото изказване на ученика, неговата реч. По български език и литература това е. За национално външно оценяване, за завършващите 12-ти клас средно образование. Така че дори и там виждаме много често негативни резултати по български език и литература. Защо се обръщам към младите роми да отидат в университета с цел не само да завършат, да имат своето висше образование, да влезнат в класната стая, да продължат нашето дело, както ние с Лили сме започнали някога, никак не ни е било лесно и въпреки това не лесно, сме стигнали до един етап на своето развитие, който би могъл да се определи поне като приличен, според мен. Имам предвид това, че е много важно хората да искат да станат учители и то хората от нашия, от моя и на Лили етнос, защото тук след малко ще представя своята колега Юрита Петрова, но тя е колега българка, така че за това само споменавам госпожа Ковачева и себе си. И в този дух искам да кажа, станете учители, за да може да помогнете на децата. Когато децата
разбират учители си и учителя разбира децата, то тогава вече взаимното разбирателство води до други резултати. Това, което показах част от, този, от това изследване, ще продължа да ви показвам още малко от него, е в резултат на моите познания езикови, лингвистични. Децата, които не знаеха български език, сега са чудесно подготвени, имат отлични резултати. Просто до там се стига с много упоритост, голям труд. Няма как по друг начин да бъде. И на децата да бъдат, да се намират, да усещат средата, да усещат разбирането. И тогава резултатите идват от само себе си. Аз лично да споделя от добрите практики, винаги ползвам моя така тризначен речник, който ми е в главата, защото говоренето на няколко езика е особено богатство. Изключая ромски език, турски език, български език, и моите познания по още няколко езика ми дават основание да използвам своите познания и да ги прилагам при децата, започвайки още от предучилищния клас. И затова по тази причина резултатите са толкова високи при моите ученици, защото доскоро бях в класната стая. Ето един съвсем обикновен пример за това, как човек може да приложи, разбирайки децата, прилагайки своите познания, стига до важни резултати. А децата след това, повярвайте ми, се отблагодаряват много-много, защото ние вече имаме от нашето училище, вече имаме деца, които са в момента вече в езикови гимназии, други елитни училища на София. Изключително голямо постижение за нашето училище. И така, накрая само като обобщение на всичко казано до тук, просто бъдете упорити. Не е оправдание липсата на средства, липсата на дрехи, обувки и други неща, които обикновено чуваме. Това за мен не е оправдание. Просто човек трябва да иска да стане нещо от него, за да постигне добри резултати. Иначе просто вярно, ще завърши висше образование, ще си вземе дипломата, но как ще се реализира след това? Просто често чуваме, завърших висше образование, но какво от това? Не е какво от това. Просто си поставете цел, постигнете я, дерзайте за нея, борете се. А сега да ви представя колежката Юлита Петрова, преподавател в 162-ро основно училище Отец Паисий. Добър вечер. Аз съм преподавател по немски език в нашето училище и класен ръководител на 8-ми клас в момента. Искам да споделя, че както може би за всички ромски училища, както каза нашия директор, и при нас 94-5% са ромчета. Голям проблем ни е отпадането на децата от ромски происход, рано от училище. Като причините за това са комплексни. В
такова време живеем, че една от причините е честата смяна на место живеенето на нашите деца. Оставянето им при баба и дядо да ги отглеждат, понеже родителите им заминават за чужбина да търсят препитание. Други са ранните бракове, тъй като това е от незаинтересоваността на децата от образование и най-вече от неграмотни и полуграмотни родители. Така че на тая тема се спираме много често в часа на класния ръководител, като под формата на дискусия, приятелски разговори, споделяме тези проблеми. Децата предпочитат да споделят явно с външен човек, учител, повече, отколкото с своите собствени роднини и обкръжение. Така че много от тях са доста откровени, всичко си казват децата. Вникваш в техните сърца, можеш да им дадеш съвети, можеш да ги насочиш какво да правят, като голяма част от тях си вземат забележки, някои естествено си вървят по пътя. Като също искам да кажа, че както не са заинтересовани толкова за образование и това не е, проблема не е само при ромските деца, проблема и при българските дечица, защото учиш, не учиш, явно в България стана така, че работа трудно се намира. Но децата ни са от, както казваме, че не искат да учат, така те са по цял ден в училище. Като погледнеш от 8-9, те са до края на учебните часове. Значи това ме навежда на мисълта, че важно за нас е извън класната работа с тези деца. И училището ни работеше така по доста проекти, като един от тях беше разнообразни и равни. И там с този проект специално на мен ми даде възможност да видя учениците си в различна светлина. Значи ние работехме там за по принцип не неща свързани с образованието на децата, а с традициите и обичаите на отделните етноси. Страшно интересно беше за децата. Те тогава бяха в 6-ти клас, по-малки, идваха с интерес, като празниците бяха една от основните ни теми, нали? Като децата роми, деца има и турчета в нашето училище, те подготвиха, изнесоха беседи за техните празници, за празници, за Деня на ромите, за празника Ерделези. Турчетата говореха за Шекер Байрам и Рамазан Байрам, нашите деца за баба Марта. Правиха мартеници всички заедно. Също така с беседи, нали, с откровени разговори между нас, исках да наблегна, че по този начин децата ще... нали, всички ученици, независимо от своя произход и етнос, са равни и че така ще запазят корените, традициите и ще могат да ги предадат по-нататък. Нали. Друго, традиционните ястия се спряхме за различните етноси, като с голям ентусиазъм децата пазаруваха, приготвяха, родители се включиха, поканихме колеги, нали, да опитат, разказаха децата. Просто искам да кажа, че важното е да вникнеш в сърцата на тези деца, те да разберат, че ти ги обичаш, че си им приятел и по такъв начин
Мисля, че отпадането на децата ще е по-малко. И още нещо искам да добавя, дето ми в момента излезе, но също така правихме и рисунки. Моят живот и моето бъдеще. Като децата много добре описаха своя живот, в момента какъв е, и своето бъдеще, като какви се виждат те в бъдеще, като интерес представляваше за мен мечтите на децата, които бяха нарисували. Спирам се на това, понеже ми направи впечатление като какви се виждаха те като пораснат. Значи нито едно от децата не се видя като учител. Всички като дизайнери, като космонавти, като лекари, художници. Затова нашата работа трябва да се наблегне и върху това, че образованието е важно и за да има образование трябва да има и учители от всички етноси. Да, да, само за секунда. Да. Само за секунда. Да, това с мечтите на децата беше наистина интерес за всички хората, които посещават нашето училище, ги виждат, тъй като те са изложени по коридорите. Да, ние сме украсени. Да, и децата виждат собствените си творения. Да видиш нарисувана собствената си мечта, която и това да бъде оценена като кой как се вижда. И аз лично се надявам децата да се стремят да изпълнят, да не се отказват от мечтите си. Това е ужасно важно. Да се обърна към дори от, макар че тук ни гледат колеги, нека предадат на своите деца. Да не се отказват от това, което са си намислили. Аз си намислих преди 100 години, така метафорично да се изразя, да стана учител. Това исках. Исках да ограмотявам деца. Исках да работя с малки деца. Това е изключително важно за моята духовност. Това съм искал, това съм направил. Как съм го постигнал, вече е отделен въпрос. Така както предполагам и госпожа Ковачева ще сподели нейното духовно равновесие от толкова години насам. Ние имаме трудности и сега. Трябва да ви кажа, че не е лесна работа да бъдеш от ромски произход и да защитаваш позициите си. Никак даже. Няма такова лесно нещо. Благодаря. Колеги, аз също искрено ви благодаря за това, че споделихте вашия опит конкретен от работата с децата. Докато ви слушах, така върнахте ме към времето, в което и аз бях действащ учител и работех с децата. С много приятни спомени, разбира се, се връщам към тези години. Ние като че ли малко изместихме фокуса на темата. Мисля, че това не е грешка. Мисля, че ние провокирахме доста теми. От една страна засегнахме мулти-интеркултурното образование в България, различните етноси заедно, така в смесени паралелки. От друга страна говорихме за съхраняване на културна идентичност за деца от етническите малцинства. Но ми направи впечатление, че ние съзнателно или несъзнателно, подсъзнателно наблягахме на децата от ромски произход. Това също не е случайно. Колеги, аз знам, че много лесно е да се влезе в клас с 30 български деца, които знаят прекрасно български език, с едни амбициозни родители, баби и дядовци, които работят с тях вкъщи, непрекъснато разказват им приказки. И удоволствие да влезеш в такъв клас, да си предадеш урока и да излезеш удовлетворен от себе си. Но за мен истинските творци и учители са именно тези, които са подложени на по-специални условия на работа.
Да ограмотиш едно ромско дете наистина никак не е лесно. От една страна виждаш чифт отворени очи, жадни за знания. От друга страна ти му говориш, а то не те разбира. И трябва наистина да намериш точния, верния път, да дадеш всичко от себе си, за да го ограмотиш. Именно за това аз ценя изключително много резултатите на тези учители, които работят двойно повече, работят неимоверно повече и полагат много повече усилия, за да постигнат понякога и минимум резултати с такива деца. Това е бъдещето на България, колкото и да звучи тривиално, колкото и да звучи банално. Учителите са тези, които са отговорни за бъдещето на страната. Това какви деца ще възпитаме, какви деца ще създадеме, наистина зависи страшно много от подготвения учител. Докато говорехме, аз се сещах за младите ми години като млада учителка. Мен в университета никой не ме е подготвил, че аз мога да попадна в един клас, където 15 от децата да бъдат от друг етнически происход и да не ме разбират въобще какво им говоря. Аз знаех как да си структурирам урок. Увод, изложение, заключение, така че да мога да оставя 2 минути и да им обясна за домашната работа. Но никой не ме беше предупредил, че мога да попадна в клас с неразбиращи ме деца. Знам, че много колеги, които са работили дълги години в такива училища, са намерили верния път. Има училища, които са учители, които са поколенчески на определен ромски род. Учили са бабата, майката, внучката и продължават. Знаете, че една голяма част от общността се женят по-рано, така че един учител може да бъде учител на 3 поколения. Те са намерили верния и точния път. И аз много разчитам на колегите, които сами са стигнали до правилните пътища, до правилните методи, да ги споделят с колегите си. Това ще бъде изключително полезно за младите учители, които идват от университетската скамейка, попадат в различни ситуации и е много хубаво, когато има опитни колеги, които могат да има, да дадат добри наставления и добри насоки. Винаги е по-добре човек да се учи от грешките на другите. Не е нужно да изминаваме дългия път, за да стигнем сами до този извод, при положение, че преди нас някой извървял този труден път. Колеги, очакваме, оставаме на разположение, очакваме вашите въпроси по темата. Стига да можем да така отговорим на всички ваши въпроси. Има поставен въпрос като директор на училище, дали смятам, че родителите трябва да се ограмотяват, за да бъдат максимално полезни на децата си. Безусловно. Отговорът е да. Той не е двузначен, тризначен. Отговорът е просто да. Няма как родителя да помогне на детето си, не можейки да чете. Буквално казвам. Аз ще ви дам един пример с моя баща. Моя баща така и не се научи да чете. Макар, че толкова вече на така сериозна възраст човека, но той не пожела да се научи да чете. А ние сме у дома, бяхме 4 деца, сега всички се пръснахме някъде по света. Само аз останах тук, за да продължа това, което аз съм искал да правя, именно да учителствам. А сега вече като директор, първо да кажа и допълнително, че
Мястото съм си взел с конкурс, а не, никой не ме е поставил там, но да се върна на отговор на въпрос. Родителите трябва да бъдат ограмотявани, и то не от кого да е, а от нас, учителите. Има въпрос как да мотивираме родителите за работа с нас. Нашето училище е много отворено и за проекти с неправителствени организации. Но такива, които имат изключително сериозната подготовка и намерение да осъществят до край нещо, което е написано на хартия. Така че имали сме вече два такива проекта, в които сме приобщавали родителите. Тези, голяма част от тях са ни симпатизирали, но до момента, в който разберат, че нямат допълнително нещо, така, нещо като такъв финансов стимул, което е дълбоко обидно. Примерно някакви такива, да има и подаръчета за децата конкретно. Не, ограмотяването е просто ограмотяване. Тук не става въпрос за подаръци, за получаване на някакви дивиденти. Учителите също не получават такова нещо. Те просто работят безвъзмездно и винаги са го правили по отношение на родителите. Аз лично съм го правил от както съм учител до сега. Никога не съм отказвал. Включая да споделя един личен мой принос. Бях помолен от група така ромски родители да им помогна да научат що годе испански език, тъй като заминават няколко фамилии съвместно заминават на работа там. Естествено, че щом имам познание, ще им помогна. Доста хората търпеливо изчакаха така обучението да премине по своя ред, като се започне от азбуката, докато конструират вече такива цели изречения, щях да кажа синтактични конструкции, малко такова учителско смисъл мислене, но просто хората бяха безкрайно удовлетворени и си останаха там. Намериха си работа и останаха. Продължават обаче хората да се изнасят от България, защото гладуват. Това е нещото, което пък ги мотивира. Но нищо. Нека си намерят работа по света, за да могат да изхранват себе си и децата си, щом като сме на такова да рече. Училище за родители, това е стара практика. За този, който задава въпроса. Нищо ново под слънцето, училище за родители е имало. Ние в нашето училище правим друго. Нашите родителски срещи се превръщат в едни дълги родителски срещи и правиме това. Правиме това като разговаряме с всеки един по-отделно. Отделиме време за неговите тревоги, дори домашни. И след това, влизайки нормално в диалог и виждайки родителя, че ние искаме да контактуваме с него и той с нас, след това имаме практиката да каним родители, имаме ден на отворени врати, контактуваме, родителите виждат как децата им се обучават и искат да научат нещо. Имало е родители, които конкретно са се обръщали, и немалко са тези, които се обръщат и по телефона към мен, дори идват до моя дом, за да им преведа нещо или за документи, които са им необходими, просто така, защото те трябва да отидат някъде да си платят, а хората нямат пари, разбира се, че ще ползват моите познания. Аз с удоволствие помагам на всички. Има въпрос как да се работи с деца от български, ромски и турски произход в една паралелка.
Ще ви кажа от моята практика. Трудно се работи, уважаеми приятели, трудно се работи. А ако не знаеш ромски и турски, децата няма да те разберат. Сега пак личен пример. Щом сме тук седнали, ще даваме личен пример. Моите познания по ромски, турски език и особено по български, на който убийствено държа, и за моите познания и компетенции, ето така се постига. Ако, уважаеми колега, не знаете ромски език или поне не се постараете да научите някоя дума, значи детето, ако иска да отиде до туалетна, вие трябва да го разберете. Защото в противен случай детето просто ще се напикае. Ако не разберете турчето, че е гладно или нещо става с него, или то просто най-обикновената реакция на децата е да се разплачат за мама. И щом се разплачат за мама, значи отсреща виждат неразбиране. Щом се случва това редовно обаче, вече е сигнал за тревога, че вие не разбирате децата. Има въпрос как се осъществява диагностиката при децата билингви. Тя е... зависи в за кой тип диагностика, защото не е уточнен въпрос. Диагностика точно по какво? Точно по кой предмет? Това е, беше важно да се уточни. Ако се има предвид български език, то не е сложна диагностиката. Просто трябва да знаете някои така, техники за диагностициране, а такива вече са написани достатъчно в примерно Софийски университет. Сега точно професорът, който се занимаваше с диагностициране, мисля, че беше и доста време декан на педагогическия факултет. Моля да ме извини, че веднага не се сещам за името му, но този именит наш професор е написал една блестяща диагностика, в която са включени и деца билингви. Но ако ме питате за собствената ми такава, то моята собствена методика за диагностициране на деца билингви е така, наистина е лична, защото аз владея тези езици. Ако видите един текст, който е обърнат речево, не може да се усети смисъла, просто речево ситуативната практика в текстовете, трябва да се разбира от учителя, за да може да направи диагностика. Иначе, примерно, изречението аз ще ходя на училище, че ще ям на закуска. Това е едно действително изречение, написано от едно детенце. Беше преди години, ми направи голямо впечатление, затова го запаметих го. Като как бихте го диагностицирали това дете? Като грамотно, полуграмотно или неграмотно? Според мен просто трябва да подредите речта на детето. А за да подредите речта на детето, има много-много специална техника. Тя е вече в областта на психологията и на психолингвистиката. Там вече трябва да имате познания за това. Зададен е въпрос дали може да се създадат помагала към буквар, читанка в първи клас. Мисля, че това беше въпроса. Не го запаметих до край. Мисля, че по същество е така. А защо, уважаеми колеги, е необходимо това? Смятате ли, че такова нещо е необходимо? Аз смятам, че това е дълбоко погрешно. Създаването на допълнително помагало, когато ограмотявате децата на български език, само ще ги обърка.
Просто стремете се вие да имате познания, лични познания, за да ограмотите децата, в смисъл такъв да знаете тяхната реч или поне да имате речников запас от немалък брой думи, за да разбирате по същество какво искат да кажат децата. Аз съм от своята практика, казвам категорично не. Допълнително помагало не. Ако ще учите децата на български език, учете ги на български език. Ако ще ги учите на ромски, ги учете на ромски. Има и такива. Има и такава практика, в смисъл писмена вече. Имаме такива научени разработки. И никак малко не са. Ако се поинтересувате от тези неща, дори да посоча седящата до мен госпожа Ковачева, прочетете нейните трудове, ще видите колко неща ще научите оттам. Така че отговорът ми е категорично не. Не е необходимо допълнително помагало. Аз смятам, че те нямат проблем с приобщаването. Децата си ходят на градина, още там са приобщени при нас. Като дойдат, нямаме проблем с приобщаване. Така смятам. Ние не ги събираме буквално от улиците, за да ги приобщаваме в някакво непознато заведение. Вижте, при нас, може би, ако някъде на друго място има такива неприобщени деца, те са до толкова единици, наистина са единици. Дори някой в момента може да каже, ето пак се защитават. Е, не е така. Е, не е така. Значи, в нашето училище, не мога да говоря за всички училища, не мога да говоря за всички ромски махали в страната, но говорим за 162-ро основно училище, децата ни са над 500 и идват на училище всеки ден, но това е благодарение не на някаква такава страховита мотивация с нещо си. Това е благодарение на огромния труд и авторитет на моите учители. Аз много се гордея с тях. Те са просто в практиката си са незаменими. Дотолкова умеят да работят с деца от ромски, турски происход, с децата българчета, разбира се. И никога не са разделили едното дете от другото. Познанията по български език, по математика, по езиково обучение. Няма такова нещо, като да разделиме сега еди кого си от той знае толкова, а не знае. Всички се разделят не по това кой какъв етнос е, а по степен на познанията му. И така е и оценяван. И никога, никое дете не е било пренебрегнато. Ето това е мотивацията. Детето да се чувства ученика, вече ако е по-голям, да се чувства оценен като личност, като качество. Това е достатъчен мотив на другия ден детето да тича или ученика, вече младежа, да бърза да отиде на училище. Нали, това казах, че те са от сутрин до вечер при нас. Няма смисъл да ги приобщавам. Може би, да, госпожо Ковачева. Ако ми позволите и аз да се включа тук и да допълня част от зададените вече въпроси. Начинът, по който се задават въпросите, показва, че отново се опитваме да генерализираме нещата. Отново се опитваме да кажем, че това е валидно за всички. Например, въпроса за мотивацията на родителите. Колеги, вярвайте ми, от личен опит го знам, че не всички ромски родители имат нужда от мотивация. Една голяма част от тях сами търсят начини да повишат образованието на техните деца. Самия факт, че към момента в България в българските университети има записани 3500 студенти от ромската общност, говори само по себе си, че не всички родители имат нужда от мотивация. И нека да разграничим, когато говорим
за ромската общност, да не генерализираме нещата. Самата общност се дели на групи, подгрупи, субгрупи и всяка една си има своите етнически специфики. Така че нека да не генерализираме нещата. Прието е в България, когато се говори за роми, да се говори, че всички роми имат нужда от къщи, че всички роми имат нужда от социални помощи, че всички роми, ето отново от начина на задаване на въпроса стигаме до извода, че така прието е да се генерализират нещата. Нека да не се прави такава генерализация. Не всички деца имат нужда от помагало. Но вероятно, някои колеги, ви уточнихте, че вие говорите за вашето училище, но вероятно някъде в някое малко населено место, където децата не са посещавали детска градина и не говорят добре български език, там може би има нужда от такова нещо. Има ромски деца, които говорят само български, родителите започват от семейството. Има деца, които не посещават детска градина и не могат да говорят официалния български език. Така че нещата са различни. Зависи в коя част на България са, зависи от коя подгрупа на ромската общност идват и са различни ситуациите. Ние ще се опитаме да помогнем за групата, която има нужда от това. Но не може да кажем, че всички имат нужда от помощ. Имаше това един, исках да уточня. Да, имаше един от въпросите, като как да научат детето да се научи кое е звук и кое е буква. Нали, звука е това, което изказваме. Буквата е писмения белег. Толкова ли е сложно това? Не знам. Не мисля, че е толкова сложно, но ако някой все пак среща трудности, моля, оставете звука и буквата да ги обяснявате една година. Научете детето да пише правилно. Научете детето да пише азбуката. Това за звука и за буквата не важи само за децата роми или за децата турчета или за децата евреечета. То важи и за децата българчета в абсолютно пълна степен. Защото много от децата българчета също не могат в началото да осъзнаят кое е звук, кое е буква. Но научете ги да пишат правилно, а след това нещата, дори ако в първи клас, дори до края на първи клас не осъзнаеш, ще го осъзнаем във втори клас. Децата имат нужда от време. Те имат нужда от правилно ограмотяване, а пък сега разликата между звук и буква се преглъща, честно казано. Това не е най-важното нещо на света. Децата ще го проумеят на един по-късен етап. Важното е да бъдат ограмотени правилно и да могат да се изказват правилно. Другото е вече чисто така прагматична дейност. Имаше въпрос дали са необходими образователни програми етнически. Ами, аз мисля, че който е задал въпроса с цялото си уважение, нали, към колегата, смятате ли, че такова нещо е допустимо въобще? Специална образователна програма за какво? За умни, за малоумни. Как я виждате тази специална образователна програма? Къде, в коя държава има държавни образователни изисквания за етноси? Такова нещо е недопустимо да се мисли дори. Камо ли да се осъществява на практика? Държавните образователни изисквания са еднакви за всички. Няма такова нещо. И тези образователни изисквания трябва да бъдат постигнати от всички. Като как ще оценявате по различни програми? Ами, говорим за България, говорим за българския език. Тук сега все пак човек вкъщи може да си говори на какъвто език иска. Но държавните образователни изисквания, учебните програми,
са единни за всички. Стандартите са единни за всеки един ученик в България, независимо от какъв етнос е. Такова нещо не подлежи на дискусия. Беше зададен въпрос дали трябва да се изключва един език, ако детето знае два. И ползва предимно един, защото му е по-лесно. Ами аз знам не два. Аз говоря на пет езика поне, да не кажа, че са седем. Хайде да не се изхвърлям толкова, но поне на пет езика мога да говоря, да общувам сега с вас. И така, но това ли е начина? Защо трябва да изключваме единия език? Значи, щом като на детето му е интересно да гледа филм на английски език и го разбира, какво по-хубаво от това? А това, че използва думи, примерно, виждаме, младежите използват много думи от английски език в своята реч. Това лошо ли е? Към който го задава. Ма толкова ли е лошо? Въпрос е, когато ученика седне пред белия лист и има писмената задача да осъществи тематично, примерно, дали ще бъде описание, повествование или чисто тематични неща в училище и се справи на български език, защо трябва да изключва другия? Но на белия лист ученика трябва да се изразява на български език, не да пише сори, вместо извинете. Вече тогава нещата отиват в друга посока. Съгласен съм, че на белия лист това изглежда грозно. Аз мисля, уважаеми колеги, че този вебинар беше много богат на въпроси, но тъй като много от тях се повтарят, не е необходимо да и ние да се повтаряме. Смятам, че трябва да вървим към заключение, тъй като моля да ни простите, но ние сме били на работа и то много часове. Преди да кажа нещо в заключение, най-напред ще дам думата на дамите. След това накрая ще кажа и аз едно изречение, две най-много, за да не ви отекчавам. Заповядайте. Колеги, искам да ви пожелая всичко хубаво и бъдете уверени в това, че няма кой знае каква разлика между децата от различен етнос. Не се работи чак толкова трудно, не е толкова страшно. Стига човек да го желае. Аз също искам да благодаря на колегите, които задаваха въпросите. И се надявам с тази дискусия да сме провокирали така интерес към тази проблематика. И от вас зависи, колеги, ако решите, може да има продължение на тази тема. И с удоволствие ще очакваме да чуеме и други колеги. Не са малко хората, които са работили във времето по тези проблеми. Има университети, които са с много добри специалисти. Един от тях в момента се сещам от Шуменския университет. Иван Иванов е работил доста по тези проблеми. Професор Ирина Колева, господин Пламен Макариев. Така че има хора, които са посветили достатъчно дълги години от професионалната си кариера в тази област. Така че радвам се, че започнахме една такава дискусия и дано да има повече такива за в бъдеще. Приятна вечер от мен. И от мен няколко заключителни думи. Изключително много благодаря за големия интерес. Аз лично не го очаквах. Техническите лица от срещата ми дават знак, че в момента сме гледани от над 200 души. Мисля, че това е един от, може би, втория по резултат, по гледаемост към момента, което е изключителна чест за нас. Много ви благодарим. Пак ще
Ако проявите интерес, ако проявявате интерес, разбира се, ще бъдем много по-изчерпателни и в и подготвени в техническата част тези въпроси, които изключително много ви вълнуват, като как да ограмотиме децата, които трудно ни разбират. Ние пък от своя страна ще се подготвим определено с госпожа Ковачева, с много-много добри практики, които ние сме извършили и ще ги пряко в ефир, така както ни гледате тази вечер и сме откровени, така ще бъдем отново откровени с вас. Няма да скрием нищо, ще споделяме и нашите успехи и нашите неуспехи. Не мислете, че ние не сме, всичко при нас е вървяло добре, защото много знаем и сме лингвистично подготвени. Никак даже на нас не е било лесно. Но успехи се постигат с безкрайно много труд. За кой ли път го казвам тази вечер? Много съм ви благодарен, че ни отделихте време. От мен хубава и приятна вечер. Бъдете отново с нас, когато пожелаете да ни видите на екрана.